баща има 2 пистола. 2 пистола. Джошкас! Не го познавате всички. Каришко! И може би тук има много хора богати с злато, но той 85, ако го изкара, няма кой да го навива. Той е пълен! И така, поздрав, искаш ли с мен един ключак или ще ме отказваш? Иска.
Европа и си го търся и аз нямам нето лаптоп, нето телефон. Тук ли си? Но как пристигна на това голям сняг? О, благодаря! И така искам специален поздрав за теб. Най-накрая ще почнем с този човек, с може кирасиски рекета ли сме? Ще ти направя рекет. Не знам дали си ти... Аз не съм силна, ти ли си? Дай сега, братовчеде, първо поздрав. Ти казвам, че сме братовчеди, ама хората не знаят. Те знаят, че с Сашо сме първи братовчеди, а не с тебе. Ти си с Сашо? Първи. Така е, а кивадески манако, кралевско папукурско, бяко, бадеско чаво, право пеяса. Живи и здрави. Ние сме от двете страни. И така, първият братовчет на Дюйса и Вията, братови деца, вон си направо права. Най-мощният тираджия в Португалия! Бурни ръкопляскания! Всяка майка тираджия ме ражда! Аз също съм тираджия, но го казвам, защото той е първият, аз съм вторият. Не кажеш, че си тираджия, няма да ти бива, мама. Тираджия не знае тук в Елихида. Ултиматум ще имат оркестъра 3 минути. Ултиматум им давам специална песен да измислят за най-мощните тираджи. Феликино, ти си тираджия, караш ремаркето, дърпаш лекача. Да. Изменявам губи по време на движение, който не вярва може да дойде да види. Да. Остава ми само една порция. Ако някой остана без порция да се обажда. Няма ли такъв? Ай, само репар Значи достигнахме до гостите от Португалия, до Трайко тираджията. Ти ли ще минеш първо? Добре, първо ще мине Коста Батиста. Има много пари, дава много зони. Бог да ме благослови. Да благослови, брат, бъди благословен. Това е бизнесменът на Елихидово. По БГ. Бизнесменът на автомобили. И поздрав за него. Батиста подари 100 евро с
със своята съпруга Емарикаса Амарио Нукинка. Нека да са живи и здрави и Бог да ги благослови и да благослови малкия им син Давид, новородения син. Голям мъж да порасне, да се радваме на него. Нека Бог да ви благослови, че сте чудесна двойка на първо място и ви създаде Бог най-красивото бебенце. Нека Бог да ви го благослови, да се радвате за него дълги години, да сте живи и здрави. Още да има, не само още. Много деца. Продължаваме и стигаме до тираджията от Португалия. Амаро Прадо Трайкос. Здравейте на всички, много се радвам. Брати и сестри, бъдете благословени и сте наистина добре дошли на това мило сватбено тържество, с което поздравяваме малото семейство. Наистина те са две гълъбчета, които много се обичат и признавам тяхната област, защото при мен също има две гълъбчета, къде много се обичат. Тази вечер поздравяваме всички гълъбчета, които се обичат. Господ да благослови всички, да им даде рожбички, да бъдат благословени във всяка една насока и от всякъде Господ да ги благослови. И така, дойде и нашия ред да дарим младото семейство, с което наистина много се радвам, че днеска съм тук. Просто нямам изявления преди и много свои наши хора тук са ме поканили, но просто нямах шансове. Така че благодаря, брат Аси Петров. Това е Аси Петров, ръководител на всички сватби в Пещера, ако си го спомняте. Аз си помислих, че той ще бъде тук на микрофона, но не знам защо така стана. Той дава път на младите звезди да се изявяваме ние. Той вече се изявил, него го познава. Той е ветеран. Вече пенсионер в това да ръководи сватби. Но знае, че Божият народ не остарява. Заповядайте.